Знаете ли, че първата USB флаш памет се появява през 2000-та година, за да замени дискетите? Въпреки че с капацитет от само 8 мегабайта, устройството предизвиква бум в света на технологиите. В началото тези преносители на информация са съвместими само с операционната система Windows, а днес можете да ги използвате на всякакви устройства. Здравейте, аз съм Никича и в този брой на Натисни F1 ще ви покажем как да изберете флаш памет, как да я форматирате правилно и как да избегнете фалшификатите на пазара. Започваме! USB – Universal Serial Bus или универсална серийна шина е стандартът, чрез който се обменят данни между различни видове електронни устройства. Това е и основният физически интерфейс на флаш паметта или иначе казано неговият порт. През него с протоколи за пренос на данни се осъществява връзката между компютъра и флашката. Флаш паметите са USB устройства, които съдържат един или няколко чипа и служат за съхранение на информация и пренос, изключително лесен и евтин начин. За да направим класификация на флаш паметите, те могат да бъдат различни по технология, по скорост, по интерфейс към компютъра. Те са много подобни на SSD дисковете, които вече ги има почти във всеки нов компютър, но имат много голяма технологична разлика. С въвеждането на стандарта USB 3.2, устройствата получиха значително по-висока скорост при трансфера на данни, увеличи се и способността им за съхранение на информация. Причината е в интерфейса или порта, с който флаш паметта е свързана към компютъра. Имаме различни видове флаш устройства, които са на различни интерфейси. Основната разлика е USB 2.0 и USB 3.0 с различните му подвидове. Много лесно се различават. Флашките, които са на USB 2.0, са вътре с черна пластмаса, а тези, които са на USB 3, са с синя пластмаса. Имаме и комбинирани флашки, които е на USB 3 и USB C, което е също USB 3 по-нова генерация. Човек трябва да знае разликите, за да получи точно това, което иска. Ето тук и Portable SSD устройство, което е най-бързото от всичките. И тази, която е Portable SSD, е значително по-голяма от другите флашки. Размер. На персоналните компютри USB 3 интерфейсите обикновено са сини, но за лаптопите това не е абсолютно задължително. Примерно на този лаптоп USB портовете са 3.1, но те са направени черни, най-вероятно заради самия дизайн на лаптопа, да не се различават цветовете изключително много. Но важно е да знаем, че когато имаме вграден порт на дънната платка на компютъра или в лаптопа, който е с определен стандарт, каквото и да сложиме друго, по-бързо към него като USB хъб или някакъв разширител, няма да вдигне нашата скорост. Това няма да се случи и с по-бърза флашка. Тя ще бъде лимитирана от параметрите на компютъра ни. Ако нашия настолен компютър има само USB 2, ще трябва да имаме допълнителна платка, която поддържа USB 3, но трябва и самата операционна система да поддържа USB 3, като поддръжката започва от Windows 7, но тя е значително ограничена и създава изключително много проблеми. Тоест, ако имаме Windows 10 или 11, няма да имаме проблем с поддръжката от операционната система. На пазара има и фалшиви флашки. Може да се подменени чипът или портът и да ви предлагат нереална скорост и капацитет. Потребителите трябва да бъдат изключително внимателни, защото напоследък на електронни магазини от далечния изток се появяват огромни размери флашки, които твърдят, че са 1, 2, 3, 4 терабайта за изключително малко пари, като примерно ето тази флашка, която твърди, че е 2 терабайта. Слагаме в компютъра, за да ви видим капацитета, като колко ще ни се представи. Но реално тези флашки не могат да бъдат запълнени в пълния си капацитет, само в някакъв... Ето тази флашка в момента показва, че е 1,9 терабайта, т.е. това е 2 терабайтова флашка. Може да и погледнем скоростта, която е 1000 мегабайта в минута.
Това е малко повече, отколкото на ефтината USB 2 флашка. Тоест, първо не получаваме никаква скорост. А когато започваме да копираме информация върху нея, тя спира около 60 гигабайт, което означава, че най-вероятно това е една 64 гигабайтова флашка, на която са и подменени системните индикатори, така че да се представя като 2 терабайтова и да лъжа потребителите, което си е чиста измама. Търговците обикновено разчитат на това, че вие няма как да го върнете или поне не ефтино поръчения от вас продукт от Далечния изток. Тази флашка, след като се опитахме да копираме върху нея информация, установихме, че повече от 60 гигабайта не може да запишеме. И сега ще се опитаме да отворим като консервена кутия, така че да видим каква е причината вътре да не може да запише повече и от какво е изградена. След известно време опити успяваме да разчупим металната опаковка и ще се опитаме да извадим какво има вътре. Има една измислена пластмаса и нещо, което прилича на SD карта, но всъщност е много далеко от една 2 терабайтова флашка. Почти всяко флаш устройство се състои от 4 основни компонента. Мъжки USB съединител тип A, USB контролер, чип с вградена памет и кварцов генератор. Както видяхте, най-често подменят именно чипа на устройството и ни примамват с ниска цена. Имаме една флашка, която е очевидно повредена и искаме да видим вътре как изглежда и да я сравним с фалшивата китайска флашка. Ето така изглежда една нормална истинска флашка, на която имаме USB конектор и един чип, който е контролер, а отзад имаме флаш памет. Ако по номера на чипа на флаш паметта направим справка в интернет, ще излезе нейния капацитет. А не изглежда като една обикновена SD карта. На фалшивата флашка фабрично е сложена идентификация, че е 2 терабайта, но реално вътре е 64 гигабайта. Тази флашка е 16 гигабайта, виждаме, че имаме значително по-голям чип в нея и контролерче, което управлява паметта. За съжаление, при онлайн пазаруване нямате много полезни ходове, за да сте сигурни, че ще получите устройство с параметрите, които сте поръчали. Но може да проверите капацитета на вашата флашка, когато я получите. Виждаме една оферта, където 128 гигабайтова флашка струва 26 лева. 256 гигабайтова струва 27 лева. 512 гигабайтова вече струва 80 лева. 1 терабайт струва 141 лева. Което изглеждат едни разумно ниски пари за този продукт. В същото време може да намерим 2 терабайтова флашка, която струва точно 90 стотинки. Къде е измамата, всеки сам може да се прецени. Освен по цената, обикновеният потребител няма по какво друго да разграничи фалшивия продукт. И винаги трябва да се знае, че когато нещо е прекалено евтино, шансът за измама е много висок. Например, закупената флашка фалшива, която е, твърди, че е 2 терабайта, за някакви дребни пари от този сайт няма как да разбереме дали тя е реално истинска или не е истинска, като тя е фабрично преработена, така че да се представя на компютъра ни за 2 терабайта и да не може да разбереме колко е голяма, докато не я напълниме. Ние си направихме експеримент, запълнихме я до 60 гигабайта и тя спря да работи. Един от надеждите начини да проверим колко ни е голяма флашката е когато стартираме Windows Disk Manager, поставим я и след малко изчакване тя се появява и виждаме, че имаме Removable Drive с 14,41 гигабайта капацитет. Една 16 гигабайтова флашка, виждаме малко по-малък капацитет на нея, защото има определени сектори, които са резервирани за системна употреба. Това е Partition Table на първо място, място за системната информация на файловата система, а пък и някои производители намаляват малко капацитета с цел да увеличат живота на флашката, когато тя е с интелигентен контролер, да може да се получи по-добра ротация при презаписа на секторите. Ето тук виждаме различни флашки, закачени към компютъра.
Три от тях са 16 гигабайтови, но поради това, че са от различни производители, виждаме, че едната е 14,41 гигабайта, другата е 14,43 гигабайта, до 14,32 гигабайта. 8 гигабайтата флашка се представя като 7 гигабайтова. Разликата е между различните производители, резервираното място върху нея за системни нужди на операционната система и резервираното място на самата флашка, с която да може да производителя се опитва да увеличи живота й. Винаги го има това разминаване. Другото е, някои производители започват да смятат капацитета кратен на 1000 байта, а не на 1024, което при няколко милиона байта дава една осезаема разлика, която е най-видима вече при въртящите се хард дискове и големите SSD драйвове. Всяка закупена флаш памет обикновено е фабрично форматирана. Вие обаче може да я преформатирате и да я пригодите за своите нужди. Например, ако ще използвате с различни операционни системи или в кола, на телевизор или пък телефон. За Windows стандартната файлова система е NTFS. Тя работи най-бързо и най-надежно от гледна точка на възстановяване на информация. Имаме и различни други опции. Имаме FAT32 и XFAT. FAT32 е древна файлова система, която не поддържа повече от 2 гигабайта флашка със стандартен размер на клъстера, който е 4096 байта. Съответно, за тази 16 гигабайта флашка, то ни предлага, че трябва клъстера ни да бъде 8 килобайта и тогава може да я направим на FAT32. Единствената причина да изберем FAT32 е когато тази флашка ще бъде използвана в по-стари устройства, като телевизори, MP3 плеери в автомобили и на други места. Използването на FAT32 и XFAT като файлова системи осигурява една малко по-голяма мобилност на данните, че може да се закачат между различни операционни системи като macOS и Android включително. Докато NTFS е малко по-затворен от Microsoft и не винаги може да се записва върху тази флашка или външен хард диск с тази файлова система. Форматираме. Предупреждава ни, че цялата информация ще изчезне. Ние сме съгласни с това. За няколко секунди Quick формата изтрива всичко и имаме нова флашка. Когато много често преформатираме флашката без Quick формата, с пълен формат, където се занулява всичко, ние скъсяваме нейния живот. Нали? По същия начин, когато записваме много файлове, изтриваме, записваме, ние определено редуцираме живота на устройството. Един от ключовите фактори при избор на флаш памет е нейната скорост на пренос на данни. Често потребителите предпочитат по-голям капацитет с компромисна бързина заради по-ниската цена. За по-висока скорост и надежност ви препоръчваме да търсите технологии като SLC или MLC, които обаче са и по-скъпи. Обикновено в спецификациите на всяка една флаш памет се споменава какъв е типът на използваните чиповете и технологията на самата флашка. Значително по-важно за скоростта на флашката е не вида на паметта вътре, защото това е малък, лесен, преносим и ефтин девайс. Значително по-важно е на какъв интерфейс ще бъде свързана с компютъра. Можем да покажем различни скорости на различни флашки, като в момента имаме закачени две. Едната е относително бавна. Използваме един стандартен speed test. Тази флашка в момента записва само с 13 мегабайта в секунда. И след малко ще видим с каква скорост ще чете. Ето, тя чете с 90 мегабайта в секунда. Тоест, ако за нас не е нужно да бъде супер бърз записа, но пък четенето е от по-голямо значение, може спокойно да използваме ефтина флашка. Когато сложим по-модерната флашка, която всъщност е брандирана като портабъл SSD диск, т.е. тя вътре в нея има контролер, който управлява достъпа до чиповете, получаваме значително по-висока скорост. Ето имаме 400 мегабайта в секунда запис и горе-долу толкова очакваме и на четене. Различните видове
флаш памети могат да бъдат създадени по различна технология, което е SLC, MLC, TLC и по-нови технологии като QLC и PLC. Разликата е колко бита се записват в една клетка. При SLC, които са най-стария вид флаш памети, се записва по един бит в клетка, при MLC се записват 2 бита в клетка, при TLC се записват 3 бита в клетка, при QLC, които вече са масово произвеждани флаш памети, се записват 4 бита в клетка. SLC технологията е най-бързата възможна технология, която има много малко време за запис и много малко време за изтриване, като е включително много по-надежна. При нея може да имаме до 100 000 презаписа на една клетка. При TLC и QLC циклите на презаписване падат до 1000. Всяка една флаш памет има определен брой цикли на презапис, които може да издържи, и това е нейният проектен живот. За SLC са 100 000 и за по-новите технологии, които са с много по-голяма гъстота, падат значително. До 1000 броя презаписа на всеки един сектор. Флаш паметта може да бъде прочетена колкото пъти искате, но записването в нея е ограничено. При многократно триене на информацията и замяната и с нова, ефективността на устройството постепенно намалява. Когато свърши животът на флаш паметта, обикновено вече не може да записваме нищо ново, почва да дава грешки, но в общия случай се получава, че цялата флаш памет не може да бъде четена, защото най-често използваните сектори, върху които се прави много пъти презапис, това са системните сектори, където се описват директории, заетостта на самата флашка и за разлика от SSD дисковете, тези сектори винаги са едни и същи и броя презаписи свършва изключително бързо. Можете да проверите скоростта на трансфер на данни на флаш паметта с различни специализирани програми. EASUS Partition Master е безплатна и интуитивна. Тя е съвместима с операционната система на Windows. Инсталирали сме един софтуер EASUS Partition Manager, където ще поставим няколко флашки в компютъра и ще направим един surface тест с цел да видим с каква скорост ще работят. Почваме с една стара 8 гигабайтова флашка. Виждаме, че тя е 7,7 използваем капацитет. И скоростта е 700 мегабайта в минута максималната. Или за 8 гигабайтова флашка биха и трябвали около 8 минути. Това е относително бавно. Имаме 16 гигабайтова флашка. На която и трябва 2 минути. Това означава, че тя е 4-8 пъти по-бърза от другата флашка, защото първата беше на USB 2.0, тази е USB 3.0 и накрая ще направим тест с Portable SSD флашката, която дава близо 10 000 мегабайта в минута. Няма пряка свързаност между размер и скорост. Обикновено по-големите, които имат повече чипове вътре на платката си, могат да бъдат и по-бързи, но това зависи от начина на управлението им. Тоест, трябва да следим параметрите на самата флашка, а не размера. Нали, доколкото размерът е един от параметрите, но трябва да следим параметрите на четене и запис. Тук в момента показвам вътрешния хард диск на компютъра, който е NVMe SSD Drive. Той минава 23 000 мегабайта в минута. За експеримент ще закачим един NVMe диск на USB-C интерфейс и един стар хард диск в кутийка на USB 3. Да видим каква е разликата в скоростта при работата им спрямо обикновените флашки. Хард диска показва под 8000, по-скоро около 7000 мегабайта в минута. А NVMe външния диск очакваме изключително висок резултат. Той показва между 13 и 16 000 мегабайта в секунда, което все пак е по-бавно, отколкото вътрешния драйв на компютъра. Има много митове около скоростта на трансфер на данни при флашките.
Ще ги разсеем, като ви обясним какво се случва при пренос на информация. Скоростта на прехвърляне първо зависи от интерфейса, второ от технологията, която е използвана в самата флашка. Ние ще направим един експеримент да прехвърлим един голям 5 гигабайтов файл, който казва, че в тази флашка поради формата й не може да се прехвърли, защото най-вероятно тя е форматирана на FAT32. FAT32 не поддържа повече от 2 гигабайта файл. Ето сега ще я преформатираме с XFAT, тази флашка, която в момента е на FAT32, ние ще го направим на XFAT и там се поддържат малко по-големи файлове. Ето тази флашка не е изключително бърза. При нея скоростта започва от 16 и падна на около 10 мегабайта в секунда при писане. Обикновено, когато Windows копира, той създава едно впечатление, че тръгва изключително бързо, но това се случва само и единствено, защото той кешира информацията, но когато започне да записва кешовете върху физическия хард диск или флашка или SSD, скоростта пада. Това е и технологичен проблем на самите флашки, че те имат нужда да си изтрият секторите предварително, след което да бъдат готови за запис. Ние сме направили в момента само единствено quick формат на флашката, с което ние не сме занурили секторите, а сме занурили само единствено служебните сектори на флашката, така че да твърди, че няма никаква информация записана върху нея. Това нещо при SSD дисковете има специална команда, която операционната система издава, при флашките го няма, нарича се SSD trim. Важно е да знаете, че когато копирате множество малки файлове, скоростта на трансфер може да се забави. Причината е, че процесът има няколко етапа. Създаване на файлове в системните части, резервиране на място за тях и след това копиране и пренос на самата информация. Изключително важно нещо е, когато спираме работа с флашката и искаме да я премахнем от компютъра, е първо да я деактивираме, така че цялата информация да остане вътре запазена. Това нещо се случва, когато цъкнем тук върху флаш устройствата, десен бутон и казваме Eject. Тук в момента имаме няколко, ще направим Eject на всички устройства. Ето то автоматично ни затвори прозореца и вече може да извадиме спокойно. Рискът, особено при копиране на повече информация върху флашката, когато я извадиме, преди да сме направили тази процедура, е да не бъде записана цялата информация, да бъде повредено записана или да се повреди самата флашка по време на запис, когато и прекъснеме електрозахранването. Ако имате нужда от допълнителни USB портове на компютъра, ви препоръчваме да използвате USB хъбове. На пазара ще намерите различни видове. Повечето хъбове са с интерфейс 3.0. Те са с синя пластмаса и имат конектор тип А. Конектори от тип C се срещат по-често при новите поколения лаптопи. Изключително много трябва да се внимава с хъбовете, защото много често могат да направят проблеми. Както си работи флашката, в един момент да изчезне, когато включиме много устройства към него, да спре да работи, защото през USB върви и захранване. И когато включим един външен хард диск, клавиатура, мишка, особено бежична, която е малко по-лакома за енергия, почват да правят проблеми и затова има USB хъбове, които имат и самостоятелно захранване. Когато имаме USB 2.0 флашка, въпреки че е сложена в USB 3.0 порт, тя работи по същия начин бавно, по който е проектирана да работи. Ето имаме едни 3,6 мегабайта на писане и 20 мегабайта на четене. Тя самата флашка вътре не може повече. Няма периферия, която може да добавиме към един лаптоп, с която да може да увеличиме скоростта на неговите USB вградени портове.
въпреки облачните услуги за съхранение на информация. Флаш паметите все още са предпочитани при архивирането на лични документи, прехвърлянето на големи файлове и транспортирането на данни между различни компютри. Вече знаете за какво да внимавате и как да изберете най-подходящото за вас устройство. Надявам се, че сме ви били полезни. За още интересни съвети от света на дигиталните технологии, не пропускайте да разгледате и съдържанието в нашия YouTube канал. До скоро!